Здравейте хора, аз съм DustPitBG и днес ще играем един епизод на Тривиадор България и да, днеска ще разцъкваме една игра. Така, ако ви харесат клиповете, които правя, съпорт с лайк бутона и коментари дали искате още да играем на Brawl Stars и Тривиадор. Предния епизод играхме на Brawl Stars и по-предния епизод снимах някакъв влог с един фонтан, на един фонтан, така че да. Надявам се, клиповете ви харесват и продължаваме сега. Тай Кейли ми е стана симпатична. През кой век белицата? А? Девети? Не знам. Да, нацелил съм. Как? Що за въпрос? През кой век за първи път вилицата излиза наяве? Странен въпрос. В смисъл, вилицата, хора. Както и да е. Сега сигурно втория епизод въпрос ще е за лъжицата. Както и да е. 9 век, там някъде 900-та, 800-та година идва вилицата. Да. Преди това смияли с ръце. Колко са гласни букви българската? 6? Не мога да ги броя. А, те са съгласни, не са гласни. Тук сгреших. Те са съгласни, гласните са 6 някъде. Тъде, да, така са. Тук те са 30 букви, не 4 са съгласните, гласните ви. Защото 4, 32, 6, да. Малко се бърквам така. Тъй, Кейли, къде ще дойде? Така, окей. Мисля, че Кейли... не знам. През кой век започва производството на стъкло в Венеция? 18. Той 10 век. Този вика 3 век. Окей, ми по-близо е. Аз съм също 18, той 18. Значи... Ох, майко! Тази игра няма да бъде сполучлива. Тази игра няма да бъде сполучлива. Поне за мен. Кейли. Всъщност миналия епизод играхме Clash of Clans, а не Brawl Stars. Миналия епизод ви казах, че ако искате Brawl Stars, запишете в коментарите. И в този клип, ако искате, пишете. Какъв е атомния номер на азота? Атомния номер на... тези номера не ги знам. 7. Ето, още една много ли въпроси ми дава. Защо ми дадете такива въпроси, бе, човек? Дайте литература, дайте физика, дайте философия, дайте някакъв такъв въпрос, история дайте даже. Какви са тия въпроси, атомни физики, химия, химични съставки, глупости. Такива неща не ги знам. Ти викам се. Глупости за мен, защото... Да, не съм добър по химия. Тъй, през коя година родена Николина Шакартокова? 1980. Ако не е по-късно, да. Окей, на първо място е тук. Е, такива въпроси ми дайте, бе, хора. Дайте ми такива въпроси. Що ми дайте някакви дете, даже не ги знам. Николина Чакърдъкова, той вече по-знам. Добър съм по музика, имам 6 по музика, така че. Коста. Битка, сега събим. Събием по Тривиадор. Мануела. Той не е Мануела в певицата, бе. Мануела. Да бия се срещу Мануела певицата. Туше кликбейт. Кликбейт. Бия се срещу Мануела певицата. И гей са колко гя има. Да, голямо. Кой от изпълнените тигри е по-малък? Бенгалския тигър. Так. И Емпол за Жокер, окей? Окей. Бенгалския тигър и пак съм на
Последно място. Какво? Мануела Маби. По-точно Чама Би. Аз не бия Мануела. От коя страна е групата Рамштайн? Това е, това е по метал. Той моят приятел Алекс го знае, аз не го знам, той чудо. Рамштайн, аз тея метал не ги слушам. Значи, сори. Ако почна да слушам метал, едва ли ще стане, но бъдеще. Кой е Прометей? Херкулес. Херкулес. Ей, Херкулес, как си? Кейли. То Кейли се викаш от Кейли, е, трябва да е. Ей, Дани, какво правиш? Нали имаш чаша? Не. Как да нямаш? Та трябва да копи. От... Ай, какви чаша? Ще пиеш от моята сега? От моя. Моиш ти. Ами ако не моиш? Ами не моиш. Що пиеш? Мопих. Ти майка. Матрешка. Матрешка, тук. Как не го знаеш? Такива уди хора. Матрешка бе, още от самото Йошка. Нали на руски. Да. И това не знаят хората. Какво е латинското име на създателя създанието Хидра? Хидра. Вата, човек. Те, защо? Да, те не знаят как се пише Хидра на английски. Аз забравих. Така и се са. Долу пишеш Хидра и те са съвсем друга дума написали. Коя дума липса на краката си къси? На лъжата краката са къси. И това не го знаят. Дай ти на мене да играе, бе, човек гей. О, бате. Защо, бе? Сега отиваме тук синя. Кейли. Отиваме при Кейли да видим Коста. Кой е най-високия балкански мусала? Да. Яко. Яко си тъп. 2019. Всъщност то, тая фраза е излязла много по-рано, обаче аз при мен е така. Тъй. Поне на второ място. На кой език означава обичам те? Словенски. Ако знаех словенски. Да. Окей, да бим пак нея, защото нали тя така би силно. И корона. Къде е в олимпийския слънчевите стадиона на Олимпия? Храма на Хера. Храма. Що го чета храма, я се чудя. Храма. Окей, Кейли се опитва да унищожи Маума. What the fuck? Мануела, тази игра се проточи така ли 8 минути на игра? Не е толкова с много. Нямах много един клип. Окей, Мануела на скъса. Даже аз на второ ли място бях? Да, май на второ място. Не, на второ място отидох. Така че не е толкова с... Окей, надявам се този клип да ви хареса и знаете какво да правите. Още клипове пишете в коментарите за такива. Ако искате, харесайте клипът и... Да.